кажа, популацията на 7-точковите калинки в община Дупница се е повишила и тя е проблем. Бороволистната оса изяжда и голистните насъждения в гората и тя е проблем. А това е уред, който се казва клещи на Бурдицио и служи за безкръвна кастрация на мъжки разплодници. Клещите на Бурдицио се служат за това. Тук има много символика. Този уред ще присъства, поне мога да си го позволя, защото познавам неговата сила и познавам слабостта на обекта, върху който съм я приложил. Благодаря. Колеги, ако вие не се притеснявате с този уред, мен не е страх. Има защо, има защо. Отдалечава. Сесията ще бъде... Жълтичкото влиза в жълтата книжка, не е краска. Сесията ще бъде в тон, който господин Данков се опитва да налага и залага с шоу, с инструменти тук, които нямат нищо общо с дискусията. И колеги общински съветници най-добронамерено го питат по различни казуси, които ни поставят гражданите, и ние донасяме уред за стълпяване, ако хората не разбраха. Ако политически иска да ни стълпи, това е друга тема. Но ние тук сме избрани от хората, за да защитаваме техни интереси. И едни такива действия и форми на поведение от кмета институция град Дупница ми звучат изключително смешни, даже трагични. Радвам се, че Дупница отново ще се прославим. Вярвайте, че утре цяла България ще знае, че кмета ще скопява съветници. Така че, на жените ви е лесно, смеете се, ама... Питате ли? Така. Моля за тишина. Ама господин Костадинов, как тишина? Как тишина? Нека първи я влезем зад. не да си говори каквото си решим. Шоуто трябва да продължим. Така че продължаваме. Предния път ви казах на сесията, че капчетата се запие. Съжалявам, че трябва да го кажа още веднъж. Но, вие сте разпилян човек, а иначе сте подреден, жълта каска, жълта папчица. Жълтото обаче стои на две места. Или отпред, кафявото отзад. Нали знаете, жълтичкото отпред, кафявото отзад. Има и трето място, което се казва една книжка, която наистина е с жълт цвят. И обикновено я издават други органи. Но сега сериозно. Позволите си за пореден път във вашето изказване да ме квалифицирате от микрофона на Общинския съвет, къде спя. Ако имате проблем с мястото, където спя, мога да ви поканя. С удоволствие. С удоволствие. Само, че трябва да влезете назад. Вие... Сегашната ситуация с него ще има здравословно. Искам думата, не имам право. Давате ли ми думата? По темата, която направите. Уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници. Господин Костадинов, иска се по-голямо политическо мъжество. Гледам ви. Очевидно силите до там са ви стигнали вече да почнете да оттегляте собствените си предложения. Защо? Ако успеете вие да убедите не мен, мнозинството да я гласува въпросната докладна, направете го. Само, че вие сте в ситуация вече да си познавате гласоподавателите поименно. За един политик, когато си познава гласоподавателите поименно, това му е края на политическата кариера. Предпазвам ви, господин Костадинов, от вашия политически финал. След като говорите политически за леви и десни мерки, вие се въртите като пумпал наляво, надясно, чудите се кой там да хванете. Ако още идват на обидите, ще прекъсна заседанието. Нямам друг механизъм, с който да ви да защита моето името на съвета. С думата пумпал. Пумпал в политиката. Уважаеми колеги. Пумпал в политиката. Знаете ли какво? Вие ме предупреждавате. Вие ме предупреждавате. Механизъм, с който да... Ама не сте в позиция да ме предупреждавате. Вие сте пръв сред равни. Вижте залата. Духа на залата. Усещате ли духа на залата?
Дръжте си нервите, говорите така. Господин Гушков, без реплики от залата, моля. Усещате ли инженер Костадинов духа на зала? Вие сте опитен политик. Вие бяхте избран да ви припомня с 15 гласа. Ако това за вас не е мерило за вашата политическа тежест, сверете си часовника. Господин председател. Господин председател. Ама слушайте. Не... Господин Кмете, продължите си, четете, обсъждам вашето предложение с юриста. И само да ви кажа, че в Народното събрание се гласува бюджета на 2 четения и затова се гледа точка по точка. Дайте тогава да го направим. Защо не го направихте? Аз ли да го направя? Дай, продължете си. Вие сте председател, вие ги правите тия неща. Иначе от начало си говорим за 7-точковите калинки. Ти се смей, лично пресета. Очевидно има ефект от уреда, който сте между нас. Повтаря 0 лева. 0, господина. Повтаря да се. Ето ли. Не, такива мръсни листа да бъдат. Сега мръсен лист. Хвърляте листа. Леко да не щупите микрофона. Не го държа. Вие обичате да държите неща обаче. Господин Костадинов. Химикалка, например, обичате химикалка да държите. Дай, тя е жълта, ако не знам. Жълтото ви отива днес. Така. Чакам госпожа Гълъбова да направи тести за, освен кой не си е пил хапчетата и за алкохолизъм. Служителите на общината, внимавайте, че вчера беше трипо зареза, предишният 10 човека казаха довиждане на сградата, така че днес бъдете по-предпазливи и устойчиви на викове крясно. Нещо ще кажете. Да, ще кажа. Нервен сте, не викайте. Аз изобщо не съм нервен. Потрепвате скръченец. Скръченец. Така че когато четете декларация от тук, бъдете конкретни, тихичко, бъдете примерни, тихичко и проявете малко морал. Не мислете, че духничани забравят много бързо. Тихичко да боги, тихичко. Хора, ето това сме избрали. Не случайно спи в общината, уважаемия господин Данов. Тук вече... Да, така че тук вече, тук не вече. Сега си го получиш. Какво? Ето, заплахата чука ли? Моля да бъде отразена процесуално. Вестно ще си го ще. Те ми приблизеш гърлото ли пак? Да, и за това ще го получиш сега. Добре, благодаря. Притеснен съм, имам апарат за кръвно налягане, ако искате да ви измерим кръвно налягане, притеснен съм. Да направим някаква беля. Иначе мога да държа слово и долу на прогона. И там мога да говоря. Господин Костадинов, почва да се изявява като поп. Ще обявява ли?